Здравейте! Аз съм Таня, а вие сте Кулинарни уроци с Таня. Днес за вас ще приготвя супер здравословна рецепта. Хляб с броколи. Хляб богат на витамини, протеини и фибри. Хляб подходящ за диета, който е с много малко калории. А защо не да го дадете и на вашите малки деца, които не искат да хапват броколи, а са толкова вкусни. Продуктите необходими за хляба са броколи, които са свежи, яйца, кисело мляко, зехтин, смлени овесени ядки, сол на вкус, бак пулвер. Аз ще добавя и чесън на гранули за още по-добър вкус и тиквени семки отгоре за хрупкавост на хляба. Пълното описание на продуктите ще намерите под видеото. Готови ли сте да готвим? Хайде с мен! Първият етап от технологичния процес е да смеля броколите, но ако нямате блендер, може да ги настържите на едро ренде. Но преди това ще включат фурната на 180 градуса. Вземате една голяма купа и започвате да стържите. Ето. И продължавате, докато настържите всичките броколи. В купа ще разбия яйцата. Чупим всяко яйце в отделен съд, защото ако има развалено, да не изхвърлим всичките яйца. Разбивам, като слагам някъде около половин чайна лъжичка сол. След това добавям киселото мляко и отново добавям и зехтин. Сместа е готова и добавям към броколите. Към смлените овесени ядки ще добавя бак пулвера и чесън на гранули. Смесвам, разбърквам и добавям към броколите. Разбърквам много добре, за да стане еднаква и хомогенна смес. Ето, че сместа е готова. Приготвила съм си форма с хартия за печене и изсипвам сместа в нея. Заравнявам, поръсвам с тиквени семки. Семките са по избор. Вие, ако предпочитате слънчогледови или някакви други семена, може с тях да поръсите. Хлебчето е готово и отива във фурната на 180 градуса за около 30-35 минути. След около 30 минути във фурната, хляба е готов да излезе. Ето, за червен ще оставя да се охлади, ще нарежа и след това ще презентирам. Ето, че моят хляб с броколи и овесени ядки е готов. Бърз, лесен за приготвяне, а също така и много здравословен. Надявам се моята рецепта да ви е харесала. Ако е така, абонирайте се за моя канал, харесвайте, споделяйте с приятели, натиснете камбанката за още кулинарни уроци с мен. Довиждане и до нови срещи!